Няколко думи за Георги По-Василев, който се пенсионира вчера. Аз мога да нарека Жоро По-Василев мой приятел и колега. По стечение на обстоятелствата много рано в моята кариера имах възможност да работя с него. Той е човек, който първи винаги ми казваше и ме научи да мисля по този начин. Казваше, винаги следи пътя на парите, това никога няма да те заблуди, анализирайки някакви събития. Жоро е много разнолик като коментатор и може би това го прави интересен и различен човек, от който може да научиш много неща. Изобщо Жоро е прекрасен човек и не му пожелавам първо му пожелавам да не спре да коментира, защото това, че се е пенсионирал, не означава, че трябва да спре да коментира. Напротив, сега ще има повече време като фрилансър, така че няма нищо лошо за това. Пълното видео може да гледате в YouTube канала Боби Борисов подкаст.